Здравейте! След изборите отново на работа. Връщам се обратно в Европейския парламент с две задачи, които ме чакат в близките месеци. Ще ви държа в течение на това как те се развиват. Първата е след, може би до края на годината, трябва да представя един доклад, за който се борих две години, който да говори как Европа да създаде политика, с която да си пази киберпространството, интернет-пространството. Така че всеки в него да се чувства сигурен и същевременно свободен да работи, да има достъп до информация и да ползва нови технологии. Втората тема ще отнеме доста време. Аз ще бъда един от двамата докладчици в Европейския парламент, които преговарят с комисията и с съвета, основно с страните членки, по това как ще изглежда европейския бюджет от 2014 до 2020 година. Там са всички политики. Селскостопанска, кохезионна, транспортна, всички средства, които се дават. И това, което се случва през този период сега, ще бъде доста променено. Много неща ще се случат, включително и в България трябва доста неща да се променят, за да можем да ползваме тези фондове. Ще бъдат сложни разговорите с страните членки. Много от тях искат да намалят европейските средства. Много месеци сигурно ще отнеме тази работа, но съм сигурен, че в крайна сметка ще имаме успех и той ще бъде добър. Също ще се грижа да бъдете максимално информирани за това какви са проблемите и докъде стигаме с тяхното решаване. До скоро по тези въпроси.